Тази вечер Спорт в обектива ще видите. Ще успее ли Славия да пробие в Европа след спечелената купа на България и какво е бъдещето на един от основните футболисти на белите, младежки национал Стефан Велков? Готова ли е България да участва на решителните квалификации за световното първенство по баскетбол? Отговор от най-добрия играч в родното ни първенство Божидар Аврамов. България пак загуби в Лигата на нациите по волейбол. Този път Полша не остави шанс на лъвовете. Всичко това и още много тази вечер в 21 часа само по канал 3.